Здравейте още един път, мили приятели! Много се радвам, че тази вечер ще сме заедно. Благодаря ви, че отделихте от вашето време. Тази вечер ще говорим по една много актуална тема – защо имам излишни килограми. Тази тема никога не остарява. Всички жени чакаме кога най-после ще се измисли вълшебното хапче, което да ни помогне да изглеждаме стройни, красиви, млади. Аз няма да говоря за диети тази вечер, не че нямам какво да кажа за диетите, но просто не съм специалист в тази област. Тази вечер искам да споделя с вас знанията, които съм натрупала от изучаването на травмите в рода, също и динамиките, които забелязвам при констелациите. Много обучения, много семинари, маратони, мастер-класове съм преминала по различни теми, включително и какви са причините за излишните килограми. И така, да се представя за тези, които за първи път са на мое събитие. Аз съм Даниела Николова. Повече от 20 години се занимавам с консултиране на хора. Имам богат професионален опит в областта на психологията, отношенията, личностното развитие, а последните години започнах да изучавам българските родове и да помагам на българи, живеещи в цял свят, да подобрят живота си чрез мой авторски метод, който включва родова терапия, констелации, метафорични асоциативни карти, НЛП и още няколко терапии. Автор съм на няколко маратона, участниците в които споделят, че след маратона са променили тотално своя живот. И така, кои са причините за излишните килограми и как бихме могли да се освободим от тези нежелани килограми? Скоро бях поканена на интервю от Веси Ней, която е диетолог и помага на хората с инсулинова резистентност и диабет тип 2 да отслабнат трайно и не само. Може би някои от вас присъстваха на това интервю. Темата беше как родовите програми са свързани с нашето здраве. Там споменах някои от причините за излишните килограми и как са свързани с родовите програми. Също какво е родова програма, как се предава от поколение на поколение. Сега ще поговорим малко по-подробно. Защо трупаме килограми? Защо понякога не можем да спрем да се храним? Не можем да контролираме апетита си. Една от голямите причини, за която не си даваме сметка, е липсата на базови продукти за оцеляване и бедността в живота на нашите предци. В не толкова далечното минало, нашите баби, дядовци са живяли, знаете, много тежък живот. Трябвало е сами да си произвеждат хляба, да копаят, да сеят, да жънат. Знаете, че имало и суша, имало и наводнения, и също дълги продължителни войни. И от парчето земя нищо не са могли да произведат понякога. Много художествена литература е описано този тежък живот. Знаете, много от нашите предци всъщност са починали от гладна смърт. И в нашите невронни клетки, в нашата памет, има страх от глад. Страх, че храната ще свърши, страх от гладуване, страх, че нямаме базови продукти. И много често тези невронни връзки, тези клетки, които са в нашата памет, крещят, че могат да умрат от глад, когато видят храна. И затова понякога се нахвърляме върху храната и не можем да контролираме този процес. Знаете, има един израз ядох като не видял. Това е точно илюстрация на това, че когато видим храната, ние се опитваме с поглед да изядем всичко, каквото има пред нас, защото утре може да няма. Сигурна съм, че много от вас знаят такива истории, а може и да сте го преживяли това състояние, когато храната не ви е стигала, когато се е налагало да икономисвате за храна, когато храната е била трудно достижима. И всеки път ни се иска да се храним, да изядем значително повече, отколкото ни е нужно, заради
точно тези родови програми заради стотиците наши предци, които са се притеснявали, страхували за къшия хляб, който утре може да го няма и наистина са умирали от глад. И много често това безумно желание да се храним без да сме гладни или да спрем в един момент, когато сме сити, да спрем да се храним, всъщност това е способността ни да оцелеем, да останем живи. Ние сме първото поколение, когато няма гладна смърт, когато има достатъчно храна и не е необходимо да си произвеждаме сами храната. В магазините има достатъчно храна в изобилие и то много разнообразна. Но точно родовите програми и лоялността ни към тези, които са били лишавани, които са умирали от глад, ни кара да се храним, когато не сме гладни. Разбира се, това са програми на нашите баби, дядовци, прабаби. В днешно време ние много лесно можем да отработим тези програми, просто трябва да ги видим, да ги признаем и тогава вече да се обърнем към нашия живот. Друга причина, това е така нареченото недостиг на емоции или емоционалното хранене. Ние сме свикнали много от нашите емоции да ги преживяваме чрез храната. Утешаваме се чрез храната. Когато сме гневни, искаме да изядем много, едва ли не да изядем човека, който ни е разгневил или ядосал и започваме да се тъпчеме с храна. Когато сме радостни, щастливи от нещо, в което сме успяли, отново искаме да задоволим, да напълним тази красива емоция в нас с нещо сладичко. Защо храната я свързваме с емоции? Ами защото още от детството, ако си спомняте, когато детето плаче, ние веднага му даваме бибероната с мляко. Ако е по-голямо, пък някакво бананче, ябълка. Когато детето е изкарало шестица в училище или си е написало домашното на време, тогава го награждаваме с бисквитка, с шоколадче. Тоест и позитивните, и негативните емоции асоциираме с храната. Сега искам да ми кажете какво вие правите, когато сте ядосани. Случва ли ви се да посягате към шоколада? Какво правите, когато сте обидени и когато сте радостни? Иска ли някой да сподели? Да. Да. Аз когато съм ядосана, налитам нещо на сладко. И то много. Шоколади, различни работи. Да. Всички го правим. Някой иска ли друг да сподели? Аз също. Даже мога да заявя така съвсем отговорно, че съм зависима от сладкото, особено от шоколада. Ама Да. така, че даже не мога без него, особено след обед или каквото и напрежение да е, както казваш, и хубаво и лошо да е, като ям сладко и някак си... Да, това са нашите детски програми. Но знаете ли, в маратона, за който ще ви разкажа малко по-късно, ще се учим да променяме точно това. Тези наши зависимости и тези наши фактически ограничаващи вярвания, предадени от нашите мама, татко, баба, леля или някой друг, ще се учим да ги променяме по друг начин, с действие. Например, аз сега се чувствам много добре. Щастлива съм, на работа ме оцениха правилно, шефа ми каза, че съм супер. И аз какво отивам и си купам една тортичка или някакъв по-готин шоколад. Трябва да го направим това с действие. Да речем, аз съм щастлива, защото шефа ме похвали и сега ще танцувам. Половин час или 5 минути си пускам музика и започвам да танцувам, защото съм щастлива. Това е действие. За всяка емоция, всичко, което преживяваме, не трябва да го свързваме с храна. А когато съм тъжна, тогава пък ще си отворя една книга с някакъв роман и ще си прочета 10 страници. Друг път, пък когато съм обидена, ядосана на някоя колежка, да речем, или на някой роднина, тогава пък нещо друго ще измисля, ще се разхода в парка или ще си пусна един филм, някаква комедия, смешно. Просто на всяка една такава емоция
ще отговаряме с действие, а не с посягане към храната. Това е много важно. И това може да се практикува, да се тренира и да се излезе вече от тази зависимост. Това е, което ще правим, това е едно от нещото, което ще правим на маратона. Да се учим на всяка емоция да отговаряме с действие, а не с храна. Да видя в чата какво сте писали. Да, разбира се. Когато сме ядосани, хапваме сладко. Това е нормално. Нормална реакция за зависимостите и за ограничаващите вярвания, които имаме натрупани от нашите предци. Може и да не е толкова назад, просто от мама да сме го чули, тя пък да го е чула от баба и така нататък. Добре. Някой друг иска ли да сподели? Аз, например, не мога да си представя вечеря преди всичко, без да имаме десерт. Просто мъжа ми първото нещо, има ли десерт? И задължително трябва да имаме десерт. Просто знам, че не е правилно, обаче пък ни е станало наистина навично действие и си го търсим като наследство буквално. Да. Това е абсолютно нормално, но просто това, което можеш да направиш след като вече си е утвърдено и си имате традиция да си хапвате десерт, това не е лошо действие, но просто десерта трябва да бъде нискокалоричен, да бъде свързан с нещо, което да няма захар, защото, знаете ли, много е важно да не си забраняваме, да нямаме забрани, защото забраната винаги ни кара да я нарушим. Да нарушим забраната в един момент. До определен момент имаме воля и си казваме да, обаче в един момент просто отговорността ни отива някъде си, волята ни изчезва и ние нарушаваме забраната. Затова не трябва да си забраняваме нищо. Нищо не трябва да си забраняваме. Просто трябва да посягаме отговорно. И това може да стане след като, разбира се, отработим всички други причини, които могат да ни влияят, като родовите, например, където ние наистина трябва да сме осъзнати и тогава посягаме към храната, дори когато отидем в магазина да пазаруваме, това не, че го забранявам, това ми е забранено, не. Просто си казваме, да, но това не е здравословно, това няма да ми донесе нищо хубаво на моето тяло, това ще ми се натрупа в черния дроб. Черния ми дроб няма да работи добре. Просто осъзнато гледаме всеки един продукт и преценяваме дали е добре за нас или не е добре. Но забрани не. В никакъв случай. Просто трябва да разгледаш някакъв подходящ десерт. Разбира се, той има много такива рецепти. И полека-лека да се свикнат всички в къщи, че това ще е десерта, че това все пак ще има десерт, нали? Това е важното. Десерт не трябва да са плодове. Плодовете винаги, знаете, ги ядем преди основното хранене. Десерта може да е всичко, но не трябва да има захар и, разбира се, други там неща, които не са полезни за нашия организъм. Добре, така, да продължим. Сега ще стигнем до другата важна и много съществена причина. Хапването на тестено, на сладко, на нещо мекичко, на топличко, на пухкаво. И това са отношенията с мама. Много често има неосъзната и неотработена травма на изоставяне. Когато мама ни е оставила за малко или за по-дълго сами, или се е наложило да ни гледа баба, защото мама е отишла на работа, още от малки, или пък по някаква причина мама е трябвало да влезе в болница, или пък детето е трябвало да влезе в болница. Тоест, раздялата от мама до 3 годишна възраст създава тази травма. Практически това е една базова травма, която е опит, наш опит. Ние искаме тогава да се притиснем силно към сърцето на мама, към нейната гръд, където е топличко. Мама е нашето всичко. Особено за децата до 3 годишна възраст. Ние винаги в родовата терапия питаме какви бяха отношенията с мама, налагаше ли се да влезе в болница, имаше ли детски заболявания до 3 годишна възраст, ти да е трябвало да отидеш в болница и така нататък. И това обикновено е от раждането до 3-4 годишна възраст.
Това събитие, когато детето изпада в отчаяние и пита къде е моята топла мама, къде е тя, аз я загубих. И това е травма на изоставяне, това казах е базова травма. И тогава детето се опитва да компенсира тази топлина и липса на мама с пълнота и с повече храна, допълнително тегло. Същото, когато детето се храни повече и трупа пълнота и килограми, е когато липсва бащата. Бащината закрила, бащината подкрепа тогава също оказва голямо влияние липсата на баща. Знаете, много често сме говорили, когато мама не желае татко да е около нас. Но това, разбира се, е друга тема. Много важна причина за излишните килограми са нашите ограничаващи вярвания. Аз говорех по-рано за това. Тези ограничаващи вярвания ние сме ги получили от нашите родители или от някой друг от рода, баба, леля, от училище. Спомнете си колко пъти са ви хвалили за апетита. Браво, че си изяде всичко, яш повече хляб. Непременно трябва да си изядеме хляба или няма да станеш от стола, докато не си изядеш всичко от чинията. В нашите родители има заложена програма, която, разбира се, идва от по-назад, че здравето и храната са свързани. Сигурна съм, че много от вас мислят също така. Убеждението, че колкото повече ядем, сме по-здрави. Сега ще направим една мини-констелация, за да разделим храната и здравето. Тоест, ще променим това ограничаващо вярване, тази родова програма, че колкото повече апетит имаш и се храниш, толкова по-здрав ще бъдеш. Затова ще използваме нашите длани. Поставете пред вас вашите длани. Едната ще я назначим за храната, а другата за здравето. Съединете ги двете длани. Вижте колко здраво са слепени. Сега затворете очи и повтаряйте след мен. Аз признавам връзката между здравето и храната. Аз признавам травматичната природа на тази връзка в моя живот, в рода и всички поколения. И днес аз разбирам, че мога да бъда здрав или здрава и при това да не се храня. А мога да се храня и при това да не бъда здрава. Днес аз разбирам, че храната и здравето не са свързани. И днес аз разкъсвам тази връзка в моята система завинаги. И вие полекичка разделяте двете длани. Здравето отделно, храната отделно. Направете дълбоко вдишване през носа и издишване през устата. Отворете очи и така, за да бъдеш здрав, не е задължително да се храниш много. Хубаво е да си спомняте всички ограничаващи вярвания, свързани с храната, и да ги върнете на тези от рода, на които принадлежат, разбира се, с благодарност и с любов. Друга важна причина е връзката ни с някой близък на сърцето ни човек, който си е отишъл. Любима баба или някой внезапно починал наш родител, абортирани наши деца или братя и сестри, или по-назад. Често чувстваме вина и на подсъзнателно ниво ни се иска да се храним повече, сякаш като се нахраним и заради тях, те ще продължат да живеят. Често мъртвите живеят в нашите излишни килограми.
Това често го виждаме при констелациите и там го правим това разграничаване на живите от мъртвите. Друга много важна причина за трупането на килограми, особено при жените и при мъжете го има, разбира се, ако в рода е имало изнасилена жена. Това е родова програма, която се предава. Аз трябва да изглеждам некрасива, за да не ме пожелаят и да не ме изнасилят. И докато не открием този заряд, момичето или момчето от новото поколение по необясними причини ще се тъпче с храна, дори ще се радва, че изглежда така. Разбира се, на подсъзнателно ниво. Обикновено започва трупане в бедрата на повече килограми. Това е за да се предпазиме, защото има срам. Там има и друга, разбира се, емоция, която трябва да се отработи. По отношение, извинявайте, на хранителните зависимости, аз няма сега да ви ги изброявам, повечето може да си ги намерите в интернет, но искам да направим един тест, за да разберете за себе си дали имате зависимост към храната. И така, просто си вземете нещо да записвате. Аз ще ви чета, те са 8 въпроса, а вие си отбележете с да или не. Отговор на въпроса да или не. И после ще ги изброим колко имате да и колко не, за да ви кажа резултата. Готови ли сте? Първия въпрос. Имам страх, че ще стана дебел или дебела. Имам ли го този страх, че ще стана дебела? Да или не? Втори въпрос. Аз се отказвам от храната дори тогава, когато чувствам силен глад. Да или не? Отказвам се от храната. Дори тогава, когато чувствам силен глад. Трети въпрос. Мен непрекъснато ме безпокоят мисли за храна. Да или не? Например, вие сте в фитнеса или сте на работа и вече започвате да си кроите планове, какво ще купите, какво ще приготвите тази вечер и така нататък. Мен непрекъснато ме безпокоят мисли за храна. Така, четвърти въпрос. Аз често се храня безконтролно. Да или не? Пети въпрос. Когато спортувам, мисля за това, че изгарям калории. Да или не? Шести въпрос. Аз се старая да се храня само с диетични продукти. Седми въпрос. От храната получавам удоволствие, за това се храня често. Да или не? И последния въпрос. Аз се храня, за да се успокоя, а не за да утоля глада си. Да или не? Ако сте отговорили с да на повече от 2 въпроса, може уверено да кажем, че вие имате хранителна зависимост. Ако са 50% да, тогава имате средно тежка зависимост. Някой иска ли да сподели? Моите са 5 часа. 5? Да. Като имате предвид, че аз не спортувам и там сложих да, ама... Да. И там можеше да е потенциално 6. Да, разбирам. Знаете ли, да, по отношение на зависимостите трябва да се поеме отговорност и да се работи. Просто отговорност. И ще ви кажа нещо важно. Този маратон и изобщо не е важно как трябва да изглеждаме. Че трябва да изглеждаме слаби, че трябва да следваме някакъв еталон. Знаете сега младите хора, еталона как е много слаби. Знаете, че обаче преди 100 години еталона беше съвсем друг. Тогава по-пишни, по-сочни тела бяха по-на мода, така да се каже.
Не, ние няма да го правим, извинявайте, не го правим заради това. Ние го правим заради здравето си, за да имаме повече енергия, за да живеем по-дълго и то без болести. Да имаме самочувствие, да сме уверени, да не се срамуваме от телата си, да се радваме на внуците, на правнуците, а и в края на краищата да не сме тежест на нашите деца. Просто трябва да се грижиме за здравето си. А това е много важна част. Да сме отговорни какво ще сложим в устата си. Ще ви дам думата след малко за въпроси и ще направим една прекрасна медитация. Но преди това искам, ако имате въпроси, да ме питате. Каквото се сетите, свързано с нашите уникални тела, с това как още родови програми, ако си спомняте, разбира се, има много. Не може всички да ги засегнем, затова при констелациите всеки човек е личност, уникална личност и там при всеки има различни родови програми, които се предават и там ги откриваме много бързо. Имате ли въпроси? Ще ми бъде приятно да отговоря. Чуваме ли се? Здравейте на всички. Да, разбира се. Слушам. Здравей, Дани, и здравейте на всички момичета. Аз съм половината на да и половината не, но много ме докосна това, с което сподели с хлебчето и изпухените Да. докосвания. И искам да попитам дали мога това да го отработя в констелация, защото е свързано. Майка ми постоянно яде, мога да кажа. И така. Вероятно, тя също има травма на изоставяне. И при теб също. Може да направим и родова терапия, за да открием всички травми в рода. Може и само констелация, за да видим при теб как стоят нещата, дали мама е трябвало да се раздели с теб, докато си била на 3-годишна възраст, по някаква причина. Да. Аз знам. Но може да работи и това. Да, това може да го поставим като тема в констелация. И много бързо може да го отработим това нещо. Разбира се, травмата на изоставяне е сериозно нещо. Използвам сега времето, докато вие мислите вашите въпроси, преди да направим медитацията, защото тя е много прекрасна и бих ви предложила да не говорим след това, просто така да я оставим да ни продължи да работи в нас медитацията. Тя е свързана с това да върнем всичко на нашите предци, да им върнем този глад, вече да не стои при нас, а да си отиде при тях, където му е мястото. Затова сега ще ви разкажа малко повече за маратона, който подготвих с така много любов. Аз самата съм минала през няколко такива обучения и искам да ви кажа, че резултатите са невероятни. Мога ли да попитам? Да, извинявам се. Да, не знам откъде да дигна ръка. Какво ще кажете качване на килограми при менопауза? Аз никога не съм имала през живота си проблеми с килограмите, но сега при менопаузата наистина очудващо. Аз си мисля, че са хормоните. Никога не съм мислила. Разбира се, има голямо влияние хормоните. Тялото ни се променя. Физиологичната промяна си е факт. Тук няма да спориме, но това не пречи да се огледате и да видите дали няма и други причини. Със сигурност има родови програми, които ги получаваме като наследство от нашите предци, без да знаем от кого, без да ги искаме. Просто те си идват при нас. Това е родовата памет. Искаме, не искаме, тя идва при нас. Както имотите, както бижутата, фамилните бижута, така си идват и тези родови програми. Така че е хубаво и това да видите, освен симптомите около менопаузата, които разбира се са факт. Но там също може да се контролират до някъде нещата,
Особено като знаете, че това се случва. Така, някой друг има ли И аз въпрос? така, Да, никога не съм била пълна. След като преминах през рак на гърдата, тогава започнах да давам повече килограми. да, възможно е. А знаеш ли, че рак на гърдата и изобщо проблеми с гърдите винаги е свързано с мама? А твоята майка беше ли взискателна, контролираща? Не, Не. А баба? Или при вас има наследствено? Мама имаше ли такъв проблем? не, никой нямаше от нашия род. Мгм. Преди това съм правила 4 инвитро и може от това да е. Възможно е. Да, Нежи, възможно е. труда няма, нали, такова нещо. Възможно е при теб килограмите да не са толкова от през тази операция, през която си минала, по-скоро от заченатите ембриони и незаченати и така нататък. Ако имаш и аборти, помятания също имат значение за килограмите, както и тези на мама, разбира се. Там има много, много работа, много признаване на тези деца и това в констелация го прави много бързо. Признаване на тези зародиши, че са всъщност заченати, но не са могли да се родат и да пораснат. Но това е тема, която може да се свърже с мен да поговорим. Окей. Благодаря ти, Дани. Да. Някой друг иска ли да каже нещо? Да, искам да... Здравейте. Здравей. Искам да преплетахме се. Че някой друг се включи с видео. Да, нека да си пуска микрофона само този, който говори, за да няма шум. Да, слушам. Да, искам, стана интересно за това, което казахте, за пълнението в бедрата, че ти рода изнасилване, че Да. Да. Това много често го има и го виждаме дори за жени, които не знаят, че в рода е имало изнасилена жена. При дъщеря констелация. така и рода по мъжка ми линия си кърва ми е така в бедрата. Аз нямам от моята страна, нали, такъв вид пълнение. Но при тях е много силно изразено. Да. Знаете ли, една травма, от която е по-назад, никога не пада върху всички по-равно. Върху едни може да падне малко, върху други повечко. Има дори една травма може да се отработва от двама или трима човека от поколенията. И винаги откриваме изнасилена жена. В миналото при нашите баби е имало много изнасилвания. Много изнасилвания, така че е възможно да се знае, а може и да не знаят, че е имало такава жена. Просто трябва да го намериме този заряд и обикновено при констелацията излиза. Връщаме емоциите и чувствата на тази жена, която много често е криела, защото не е знаела как ще реагират нейните родители, близки, мъж и така нататък. Може да изкара, че е била виновна за това, че каквото и се е случило. Много често са били изнасилвани по турско робство, знаете, през време на войните. Понякога е било от близък човек от рода, това изнасилване, и за това са мълчали, трупали са тези негативни емоции в себе си и в един момент, по закона за емоциите, те пристигат при някой от новото поколение, който ги изживява. Просто трябва да се върнат тези силни чувства на човека, на когото принадлежат, и всичко след това ще си дойде на мястото. Също така, точно чрез пълненето в бедрата на тези места, всъщност рода се опитва да терапевтира сам тази травма в рода. Много често се случва. Да, това е на първото дете, а на втората е пак леко изразено, нали? Второто ми дете е леко има изразено в бедрата, нали? Да качва плод.
леко. Може по-натам вече да го няма, нали, ако е било много назад, но обикновено до 7 поколения го има отработването. Ако самата родова система реши да отработи това без, нали, както в днешно време вече работиме с енергии, най-вече констелациите, те са най-бързия метод за откриване на този заряд, който го има и за изчистване на тази програма. Добре, благодаря. Това, което може да направите, е да поразпитате за семейни истории, за родови истории, какво е имало назад и така полека-лека да разберете. Имало ли е такова нещо? Ето това е по линия малко... линията на мъжа ми, нали, по тяхната линия. Посекърваме, виждаме там нататък. Да, тя сигурно знае. Тя знае до нейните баби, защото обикновено всички знаеме за баби и за дядовци, а по-назад вече, ако е било... Аз говоря с свекърва, мога да кажа на дъщеря ми да разпита. Добре, защо не говориш с свекърва ти? Защото ме убедя, че може да се комуникирам и да влизам в някакви спорове на различни виждания за живота и просто не си комуникирам с нея. Не ми пречи, не се твърдя, просто всеки да си живее неговата си. Да. Добре. Аз ще направя един семинар за това, за свекървите. Защото това е много интересна родова тема. Добре. Какво ще ви кажа? Е много интересно да направиш. Аз съм също. Да, ще направя, ще ви обясня всичко. Как е било, как е в момента и как най-добре трябва да бъде. Защото наистина е много важна тема. И не трябва така с лека ръка да отминаваме. Мама си ми е най-важна, мама единствена си ми е мама, как така някоя друга ще й казва мамо и така нататък. Разбира се, винаги нещата не са едностранчиви, винаги едната и другата страна трябва да проявят мъдрост и разум, за да може нещата да са прекрасни. Но в констелациите съм го виждала това и имам впечатления. А и това, което казват родовите закони, също трябва да се съобразиме с тях. Ще направя специално обучение за това. Много е важно, за да се чувстваме добре. Едно бързо изключване искам да го направим. Не ви разбрах. Чуваме ли се? Много неясно. Ако можеш да говориш. По-добре ли? Да. Значи аз сега също нямам проблем с наднормено тегло или хранителни разстройства. Даже на въпросите един-два, втория е малко така под въпрос. Като дете изобщо не обичах тестяно и сладко и не ядях. Аз бях спортистка активна. Но след като се роди първото ми дете, вкуса ми особено за сладко, рязко се промени. От началото го отдавах на хормонални промени и така нататък, но аз продължавам да имам почти зависимост към сладкото. И питам, след като в детството се формира от детски травми, изоставяния тези наклонности, защо при мен се е променило вече на зряла възраст? Първо трябва да открием дали наистина има травма на изоставяне от един от родителите, предимно с мама. Дали се е наложило да се разделяте за определен период от време. Дори за миг да се разделите е важно. Аз го споделих това в интервюто при Веси. Имах клиентка, която беше оставила, тя всъщност е детето, но мама я оставила за малко спяща след обеден сън и е прескочила при съседката, за да си пинат кафенце и да си поговорят. Обаче детето се събужда и започва неистово да крещи и се осъзнава, че е сама. И точно ето това нещо тук създава травмата за изоставяне. Така че е много важно да проследиме първо дали при теб има такава травма. Тя се е случила там, но може да се изрази много по-късно. Тоест, вие да не знаете за нея. Да. Също може, ако баба
ви отгледала, една от бабите? Аз с майка ми е детска учителка, даже ходих на детска градина при нея, така че близо до 6-7 годишна възраст, поне по моите спомени, почти не сме се разделяли. Но вероятно има някакъв момент. С татко? Ами, добри са. И като дете, така спомена ми е, че са добри били. Моля? Той е присъствал в... Да. Ами трябва, всеки случай е индивидуален. Да. Да, отговарям. Аз понеже се включих съвсем малко по-късно и чух за тестяното, което беше наистина такова пробуждащо за сладко. Какво казахте, защото може би съм пропуснала? Сладкото е с таткото ли? Не. И с двамата. Да. И с двамата е, но предимно е с мама. Да. Предимно е с мама. Трябва да се проследи. В една констелация може да се открие много лесно. Добре, благодаря. Да. Ние в четвъртък имаме констелация. Точно темата е хармонични отношения с мама. Чудесно. С вас. Така ли? Аз не си спомням. Гергана. Герганче, добре. Чудесно. Добре. Точно така. Добре, ще работим с тази тема и ще открием всички причини. Ти помисли хубаво каква да бъде темата. Ако искаш, може да бъде тази. Ако искаш, може да бъде и някаква друга, което те притеснява най-много в момента. Да. Така, искам да кажа още няколко неща за маратона. Горе в чата, най-отгоре съм ви пуснала линк за подробностите около маратона. Всички отговори може да намерите там. Там може да се регистрирате, да платите. Хубавото и подаръка, който искам днес да ви дам е това, че може да си платите едно плащане, а да доведете със себе си приятелка, т.е. двама човека да бъдат включени в тази цена. Единия плаща, след това ми съобщавате името и на този, на когото искате да подарите или да си разделите сумата и по този начин цената ще бъде наполовина, за който желае. Аз много искам резултати да имате и съм убедена, че през всичко това, което ще минете за тези 14 дни, ще бъде разтърсващо. Всъщност ще работим с почти всички тези причини, дори и още някои, които ви изброих. Ще има работа, констелации, които вие сами ще правите с фигурки. Аз под мое ръководство, разбира се, ще работим и с кармичните прераждания, тъй като понякога душата избира и си спомня за тези прераждания и е възможно да имало също много причини, свързани с храна. Така че ще ви поведа на едно нелеко пътешествие, като ще минем през всички детски травми, ще работим с мама, ще работим с татко, с неродените ни деца, нашите мама и баба. Също така ще работим с емоционалното хранене, с всички тези зависимости, за които много подробно ще говорим. Ще ги променяме, ще ги връщаме, тези ограничаващи вярвания. Ще има много медитации. Ще ви върна още в утробата на мама, за да видите как там през пъпната връв сте се хранили здравословно и трябва да си го припомните това. И вече да не се храните безразборно, а трябва да се храните осъзнато и отговорно. Какво друго? Ще разберем тайните на здравословното хранене. През цялото време ще бъдем съпътствани от прекрасни менюта, които ни е подготвила Весиней. Ще ги имате 14 дни, ще имате подходящи менюта. Също така ще има и някои упражнения, просто не за да покоряваме света на спорта, а за да има движение, защото все пак движението е важно. Какво друго? Констелациите ще бъдат много интересни констелации съм ви подготвила, както и медитации. Ако имате въпроси, може да ме питате.
Всички уроци от всеки ден ще бъдат на запис. Ще ги получавате на запис всяка сутрин. Ще можете да си ги гледате в удобно за вас време. И до края на деня трябва да напишете домашните, да ги изпратите в затворена група ще бъдем. Аз през цялото време ще бъда с вас, ще ви чета домашните, ще ви отговарям, ще ви подкрепям, може да ми задавате въпроси през цялото време на маратона. Някой, който да речем няма да може да се справи бързо и лесно с констелациите, ще му помогна. И накрая вече, когато приключим, ще си направим една жива среща в Zoom, за да споделим резултати, за да си кажем всичко, през което сме минали. Имате ли някакви въпроси по отношение на маратона? Дани, къде си го пуснала това за констелациите? Не го виждам. Тук в чата най-горе. Вижда ли се? Не, сега ще вляза да видя. Да го намеря, но не го открих. Не се вижда. Аз също не виждам линка за маратона. Чакайте се. Тогава ще се опитам пак да го сложа. Добре, а вие през това време си мислете за въпроси, преди да започнем медитацията. А колко време след приключване на маратона ще са видеята, могат да се гледат? 7 дни. Не, повече дни ще бъдат. 14 дни е маратона, 14 дни ще бъдат след това. Добре, благодаря. Добре, имате ли въпроси? Ако някой като Точно как се включваме към този маратон? Този маратон в рекламната страничка много добре е описано. Най-накрая има регистрация, регистрирате се, плащате, като единия, нали, ако сте двама, единия плаща и ми съобщавате името и на другия. Аз тези, които ще платят, веднага ще ги включа в групата, но ми съобщавате и името на другия човек, който ще бъде подарък за него или ще си разделите парите, вече вие ще си решите, но още един човек. Всъщност с едно плащане ще бъде 1+1 и ще ги присъединя към групата и там вече ще започнем да си пишеме, доста неща преди 8 май, преди да започнем, а всеки ден от 8 май натам ще има записи, ще има по няколко записа, ще има един урок, да речем, теория някаква, след това ще има медитация, констелации, всеки ще има няколко записа на ден и домашни, какви трябва да напишете за деня. Няма да се трудни домашните, да ви успокоя, защото предишните маратони, особено за мама и татко, там имахме по много домашни. А ще има ли пък такъв маратон за мама и татко? Да, ще има. Ще има, може би, средата на лятото или края на лятото, защото сега подготвям продължение на този маратон за сепарации. Просто аз в момента минах през няколко такива маратона и имам много информация, много знания, които искам да ги направя в второ ниво за мама и татко. Това е наистина базов маратон, където всеки трябва да мине този маратон. Там се преработва много надълбоко и мама и татко и момичетата имат страхотни резултати, които минаха през този маратон. Да, аз искам да се включа в маратон. Да ми кажеш, когато почваш този маратон. Разбира се. Добре. Разбира се, но това ще бъде след като отида в България и направим няколко живи срещи, констелации на живо. Края на есента, когато се прибера, тогава ще го стартираме отново този маратон. Някъде август, може би, със сигурност. Но ако има много желащи, може и по-рано да го направим. В България, в София ли ще... Ами в София и на още няколко места, където ме поканите и се съберете повече от 5 човека, за да можем да направим на живо констелации. Ще дойда. Така, но в София ще има. Добре. Мога ли да споделя нещо? Да, разбира се. Искам само да споделя, че от тези емоции сега разбирам чрез констелациите колко са загнезени в тялото ни и дори не ги осъзнаваме.
Само от релизването на емоции, аз бях в Нова Зеландия по времето, по което ти беше, случайно. Така ли? Интересно. Понеже, да, уникално преживяване, и понеже правихме workshop, аз бях с Мадлена Огафари, отслабнах за 2 седмици грама, при което съм яла сутрин, обед и вечер. В смисъл, всичко ни беше, знаеш, програмите как са Интензивно. Интензивно. интензивни. Да, но си капваш, нали, шведска маса по всяко време. Но да, само от емоция аз свалих 3 кг. Просто бях съвсем различен човек, като се прибрах. Така е, така е. Емоциите са много важни. Ние ще ходим на 27 юни, заминаваме за Занзибар, така че ако искаш, присъедини се. Там ще правим също констелации на живо и ще ви запозная с един друг много хубав метод. Това е Cosmic Power на Софи Хелингер, съпругата на Бърт Хелингер, създателя на констелациите. Тя обучава на тези, те са медитации и дишане, как да бъдем млади, как да останем вечно млади, чрез дишане и медитации, като също тя препоръчва всички, които се занимават с констелации, дори тези, които са заместители, представители в констелации, да минат такова обучение на Cosmic Power. Много е приятно, много са хубави тези упражнения, аз ще ви ги покажа там. И всеки път, когато се виждаме, разбира се, на живо. Така че заповядайте в Занзибар, все още има 2 места свободни още. Добре. За емоции? Аз за Занзибар правят ваксини. Моля, имаше... Дали трябва да си правят ваксини за Африка? Не трябва. Не трябва. Единственото, което допълнително е виза, която се плаща на място, там, като пристигне. Къде може да видим условията за Занзибар и датите? В групата на 27 10 дни ще бъдем там, в вилата на една българка, която си е построила вила на брега на океана. Тя ще ни посрещне. Има включени, нали, спането, храната и 7 екскурзии. Като сутрин ще правим нашите си практики, след обяд също констелации при вечер. През другото време ще ходим на плаж и екскурзии, разбира се. Но групата във Фейсбук. Моля, не ви разбрах. Групата във Фейсбук. Групата във Фейсбук също. Да, във всички мои групи. Аз съм напуснати, аз пуснах заявка. Добре, чудесно. Добре, момичета, имате ли още въпроси или да направим медитацията? Всеки от вас може да ми пише и на лични. Ако имате конкретни въпроси, в сайта може да се запишете за опознавателни срещи или директно за констелации. Така, добре. Ето, приемам. Това, че примерно аз и после и сина ми е така, като малка бях много злояден, много трудно ядях, а сега съм непрекъснато ми се яде. Това може да се отработи според вас. Пак ще е нещо. Това са нашите ограничаващи вярвания от мама и от татко. През цялото време са ходили с лъжицата след тебе и са те карали да ядеш, защото си била злояда, и са те плашили с какво ли не, защо не ядеш, как така ще умреш от глад, няма да пораснеш, виж, други се хранят и това ти се загнездило в главата. Това е родова програма, която след това вече на осъзнат живот ти продължаваш да си я изпълняваш. Аз трябва да се храня, защото първо мама ще ми се сърди или пък нали, няма да порасна, трябва да се храня, трябва да съм. Това е. Можем с констелация. Ти си записана за неделя, така че... Да. Друга тема, мислех, но
Сега си давам обяснение, че явно наистина аз се шегувам, че където аз пиех, аз се спомням, рибено масло съм пила години и казвам, то действа след 30 години, 40. Ама то си е било не маслото, ами програмата си е заработила. Да, ти може вече да си ги забравила тези думи, каквито нали, мама ти е казва. Със сигурност ще си спомниш нещо от тези неща. Всъщност няма да пораснеш, виж колко си мъничка, няма никой да те иска и така нататък. Да. Няма да така и пораснах, ама аз на пъти се приличам, съм иска, пък иначе си крия хляба, голяма мъка беше нарезка да изям. И така средата, като изядях и една филийка хляб и коричките, се чудях къде да ги крия, зад гардероба, под масата, под навсякъде. Да, всъщност много често ето това криене пък води до тези зависимости, които ги има на преяждане, булимия, анорексия. Те пък се създават точно от страх. Да. Да. Така че... Може да работи, да. Да, всичко може да се отработи. Това е много важно. Така. Маратона пише, че ще бъде от 9 часа сутринта. Не, това е за днешния вебинар. А маратона сутрин рано ще ви пускам записите в групата и всеки ще си ги гледа, слуша, когато му е удобно. Няма да има... 9 часа сутринта. За днеска. Това сигурно четете за днешния маратон за 9 часа сутринта. Не, 19 часа, 9 часа сутринта, това е друго време, друга часово време, не е българско. Добре. Ако сте готови да започнем с медитацията, а въпросите ще ми ги пишете допълнително в групата или налично. Така. Сега се подгответе за медитацията. Затворете очи, отпуснете тялото си, стъпете здраво на земята с краката, да се стъпили здраво на земята. Потопете се във вашето вътрешно пространство. Още по-дълбоко в себе си се потопете. И сега почувствайте как зад гърба стоят твоите родители. За дясното рамо е татко, а зад лявото мама. А за техните ramена стоят твоите баби и дядовци. А за техните родители. И ти чувстваш как за твоите рамене един до друг се подрежда целият ти род. За дясното рамо бащиният род, зад лявото рамо майчиният род. И сега погледни. Виж отношението на мама към храната и отношението на татко към храната. Отиди още по-назад и усети какво е отношението на твоите баби и дядовци към храната. Сега мини с вътрешен поглед през целият род и виж как са се отнасяли вашите предци към храната. Всъщност на всички тях не им е стигало храната. Те са живяли в такова време, когато е имало недостиг на храна. Може би някой от тях да е умрял. Може да му е липсвало правилно хранене, витамини, минерали. Някой може да е умрял от глад в твоя род. Но това е било тяхната съдба и тяхното време. Всеки от тях е избрал своята съдба. И сега виж как на теб се включва небесен прожектор. Ти, това е настоящето, а всичко за твоят гръб е миналото. И този прожектор осветява твоят днешен живот.
Ти гледаш и разбираш, че в днешно време хранителните магазини са пълни с разнообразна храна. Има всичко. Ресторантите предлагат разнообразни вкусни блюда. Интернет е пълен с различни рецепти. Ти разбираш, че живееш във време на тотално изобилие на храна. Ти гледаш към предишните поколения и осъзнаваш, че никой от тях не е имал този избор. И ти осъзнаваш, че всъщност ти не се храниш заради себе си, а заради тези хора, които не са имали такъв богат избор на храна. Обърни се към хората за теб и кажи: аз повече не мога да правя това за вас. Вие имате... Изключете си микрофоните. Вие имате вашата съдба, а моята е друга. И моето тяло не може да поеме и обработи всичко това. Аз не мога да се храня заради вас. Аз зная, че на вас не ви е било лесно и аз зная, че вие искате да опитате от тази храна и да се нахраните. Но аз повече не мога да ви отдавам моето тяло. Всеки от вас е живял в своето време и всеки от вас има своя опит и съдба. На мен ми е осъдено да се родя в това време, но аз съм малка, а вие сте голями. И вие давате, а аз вземам. И аз не мога да ви дам нищо. Аз не мога да се храня вместо вас и да живея вместо вас. Аз живея в друго време и това е моята съдба. Аз ще правя само това, което е необходимо на мен. И ти виждаш как всички твои предци се усмихват и ти казват: ти не си длъжен да преживяваш нашата съдба. Ние сами сме си избрали съдбата. И това време, в което сме избрали да живеем, за нас е било най-правилното. И ние имаме нашата съдба, ти имаш своята съдба. Не се притеснявай за нас. Не трябва да се храниш заради нас. Не е необходимо да го правиш повече за нас. Живей своята съдба и се храни толкова, колкото ти е необходимо. В твоето време храната е в изобилие. Храната е достатъчна. Ние живяхме нашия живот, за това новото поколение да живее по-добре от нас. И ние сме щастливи, че ти живееш по-добре от нас. За нас нищо не трябва да правиш. Не прави нищо за нас. И днес ние си вземаме от теб нашите страхове, че ще умреш от глад, страх, че храната е недостатъчна, страх, че парите няма да стигнат за храна. Днес ние си вземаме от теб нашият глад и всички наши страхове. На теб вече не ти е нужно да се храниш вместо нас. Ние те благославяме за здраво тяло. Нищо не прави повече за нас. Ние те обичаме. Обичаме те от сърце. Отиди напред и живей своя живот. И се храни само за един човек. Някога ние сами сме си избрали своята съдба. И тогава на нас това ни беше нужно. Сега виж как яркият прожектор те осветява
и усети, че целият род ти дава енергия. А за себе си остават всички програми и страхове, свързани с храната. И ти осъзнаваш, че от днес на теб ти е необходимо по-малко количество храна, за разлика от вчера. Защото вчера в теб живееха страховете на хиляди твои предци и ти искаше да се нахраниш заради тях. А днес остана само ти. Вие имате вашата съдба, аз имам моята. И аз се родих в ново време, където хората вече не умират от глад и където храната е достатъчна. И от днес аз ще се храня тогава, когато съм гладна. Защото зная, че храната е достатъчна. Аз живея в достатъчни времена. Изобилието на храната в моя свят ми дава увереност, че не трябва да преяждам. Не ми е нужно да купувам значителни количества храна, защото гладни години вече няма. Прожекторът те осветява още повече и ти усещаш, че си станала по-енергична и това е от силата на рода. Ти вече няма да изпитваш глад. Почувствай лекота и свобода. И сега виж как целият род ти се усмихва. На теб ти е леко и радостно. Направи вдишване, издишване и бавно се върни тук и сега. Как се чувствате? Красно. По-лека. Чудесно. Това е целта. Ето такива медитации ще има почти всеки ден на маратона, различни, разбира се, в зависимост от това, което ще отработваме. Така че ще ми бъде много приятно. Заповядайте. Заедно да се потопим във всичко това. Иска ли някой да сподели нещо още? Или ако е възникнал въпрос? Тази медитация е много силна. Аз ужеднях. Чудесно. Пий водичка. През цялото време трябва да се пие вода. Особено като работим с енергийни практики. Много вода. Да споделя, че тези медитации аз съм правила и друг път с тебе, много ме докосват и не знам защо много ме натъжава. И станува баба ми, която ме е отгледала всъщност. Имам си майка да не останете с друго впечатление. Но да, не знам на какво се дължи това нещо. Явно трябва да работя и да махна това. Лоялност и любов към предците. Това е абсолютно нормално чувство. Ние всичко правим от лоялност. И тези програми, всичко, което взимаме от тях, ги взимаме от лоялност и от любов към тях. И трябва да ги видим. Това е най-важното, да ги видим, но за да ги видим, трябва да знаем родовите истории. С това търсете ги, интересувайте се, питайте за всички родови истории, да ви разкажа, докато все още имате живи роднини. И след като ги видите, след като ги осъзнаете, разберете какво се е случило с тези хора и ги признаете и ги върнете в рода, някои от тях не са на техните места, някои са забравени, тогава вече
ще се успокоите и ще се обърнете напред. Много е Ако ситуации може ли да се правят без да имам никаква информация за Овдом? Аз нямам живи роднини, които да питам. Може, разбира Имам се. баща, но той не става, просто те мъжете малко са над тези истории. Да, може да се прави без да знаете нищо. То това е хубавото на констелациите и работят много бързо. Просто трябва да имате тема. Нещо, което ви притеснява в момента. Това е достатъчно. Виждам тук, че сте споделили за починали близнаци. Това е много сериозно. Трябва да се отработи. Да. Много, много починали деца има във всички български родове. И те понякога са причина точно да не идват децата. Младите момичета да се чудат, защо им поставят диагнози изчерпван яичников резерв. Така че това може да се отработи. Добре. Оставям ви потопени в вашите родови истории. Ако имате други въпроси, пишете ми. Всичко свързано с тази тема. Ще продължим да си говорим на тази тема още малко до 8. На 8 вече сериозно ще я подхванем в групите. Аз искам да ви кажа, че когато участвах в подобен маратон, цената беше 4-5 пъти по-скъпа. И тогава на участниците, ако не си предадеш домашното до 24 часа след първия урок, ни изключваха от маратона. Имаше изключени, независимо колко си заплатил за маратона, защото там трябва да дойдат хора отговорни, които наистина искат да променят нещо в живота си. Така че това е маратон в момента, който е живото променящ. Стига да желаете, разбира се, и да сте отговорни към това. И цената е съвсем, съвсем достъпна за всички. Още повече с подаръка. Благодаря ви, момичета. Ако нямате други въпроси. И аз благодаря. Благодаря. До скоро. Заповядайте в неделя на откритите констелации в Телеграм канала. Там винаги имаме информация кога ще бъдат. Има линк, за да гледате и да се запознаете с метода на констелация. До скоро. Всичко добро ви желая. До скоро. Чао. Чао. Чао.